Пламен Манушев е депутат от Герб, председател на постоянната делегация на Народното събрание в Парламентарната асамблея на НАТО. Беше командир на военноморските сили и заместник началник на отбраната. Във форума участваха генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг, президентът на Румъния Клаус Йоханис, председателите на двете камери на румънския парламент, министърът на отбраната и началникът на отбраната на Румъния, както и делегати от над 40 парламента от НАТО и страни партньори. По време на асамблеята бяха обсъдени теми като сътрудничеството между Европейския съюз и НАТО, развитието на европейската отбранителна индустрия, стабилността и сигурността на Черноморския регион. Нато казва какво прави и прави каквото казва. Ние се адаптираме към новите заплахи и предизвикателства, но оставаме отбранителен съюз, който не заплашва никого. Нато е съюз, който не иска да изолира който се опитва да предотврати, не да провокира война. Йенс Столтенберг благодари на страните от източния и югоисточния фланг на НАТО, сред които и България, за тяхната отдаденост и активност в гарантирането на сигурността на Алианса. В Букурещ НАТО даде начало на нови многонационални сили в Румъния.